Спонтанно и чрез социалните мрежи група хора се събраха пред посолството на Израел в София. Там е и Светослав Иванов. Светлю. Започвам с мерките за сигурност, тъй като преди малко стана въпрос за това. Основната мярка за сигурност на всяко израелско посолство по света е неговата локация. По принцип много рядка е практиката, когато израелска дипломатическа мисия се настанява в индивидуална сграда. Случаят в София също е такъв. Казвам всичко това, защото не трябва да очакваме, че районът около посолството ще е блокиран. Той не е блокиран, дори няма кой знае колко засилено полицейско присъствие. Никой не блокира булеварда или пък това. Трима от хората, които дойдоха тук спонтанно, и тримата са млади хора, Ели каза ми, че днес не е ден за догадки, за анализи, а ден за траур. Да, преди всичко е ден за траур и дойдохме да изразим съпричастността си, да изкажем съболезнованията си към жертвите и близките им. Абсолютно е шокиращо това, което се случи. Анатолий? За нас е недопустимо убиването на хора заради това, че принадлежат към даден етнос или религия. Ние сме против това и аз искам да изразя съболезнованията си към близките родините на хората, които вчера бяха убити. Добре, приключваме с теб. Тази атака беше абсолютно недопустимо нещо и ние сме твърдо против него и не го подкрепяме по никакъв начин. Благодаря ви. Светослав Иванов от мълчаливото бдение пред посолството на Израел в памет на жертвите на атентата в Бургас.